Да не ме прекъсвате два пъти, госпожа Проданова. По-подробно да ме чуете. Кога беше старата програма? Кога имаше Рапвагов стили, както говори учителя? Знаете ли какво е подигравка Рапваг? Той не знае дроб да дали получава висше образование. Кога беше по-добре? И всичко, когато построиха панелки или обажда ви се жестоко репресиран човек с досие в Държавна сигурност. Ще ви каже как ще бъде. Хайде, казвайте. Когато спреме да мислиме Воронеж, защото от това Воронеж не фана Сърбеж. Момиче, ти имаш по-дребни проблеми в живота си, аз не мисля за неизвинени по физическо. Станали 3 часо, занеси бикините си на химическо. Кой иска да живее попски? Извинявай, че говориме на шопски. Колко време искам твоето вкусно, да, а сега чувам само маймунско. Леле, много лошо гледа твой приятел. Чуди се дали съм ти обожател. Опитай се да ме разбереш. Тя е като подивела, пази я бе младеж. Психопат, аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад. Много ясно, Sorry, baby, знаеш, бедни студенти, ще се видиме в средата на септември. Искаш ли да те почерпя тук? Ти почваш наскало, аз идвам от юг. Празнувай докато няма дневници. После очи са вятърни мелници. Мисля, че имаш нещо към мен. Нека да изясниме то твой проблем. То поглед ми действа като битито се сенсис. И ти си нередовен кирис. Тариката никога не люби семки. А леле, как се изложих пред тия фенки? Психопат, аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад. Много ясно, бате. Две думи за оня на пудрен пръч. Брато, обума ви е от дуспав тъч. Коя е тая хип-хоп смешка? Отбор ягода или отбор черешка? Покажи ми хип-хопа в твоите мечти. Научи ме и на хип-хоп телешки. Колко мутри искаш да ми пратиш ти? Стига меритана, останаха бъбреци. Лекувай се, гледаш много филми. Носовете ви станаха бели филтри. И ми говориш за Европа ли бе? Чуй новия стил, Vox Populi 2. Психопат, аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад. Много ясно, бате. На всички педераси и там в Спартакус. Иш, ще направя пакус. Айде всички да гледате Батман. Ти капа идва Евгения Ватман. Спира ви кат духа и так и ти. Мозъкът ти кака, мисли тактики. Пити Том Круз, моя бета не е възможен. С някои хора разговора ми е сложен. Не е нужно да съм ченген, за да видя, че ти си момче за безупречно пране. Това попара си надробил Андрешко. Сега дъвчи и диши по-тежко. Психопат, аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад. Много ясно, бате. Психопат, аз съм тая гад. Много ясно, бате. Аз съм тая гад. In the eye, and then I'll take the punks out, feeling funky, amps in a trunk, and I got more rhymes